кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Самодеен театър Пейо Яворов към Народно читалище Отец Паисий 1919 град Сандански ще представи този петък постановката «Новото пристанище». Пиесата ще се играе за първи път Сандански и една от малкото познати пиеси на големият български комедиограф Стефан Лазаров Костов. Повече за нея пред нас разказа ръководителят на самодейния театър Ваня Собашева. Новото пристанище е, както казват, всяка прилика с действителни лица и събития е напълно случайна, в кавички, пиеса, която е актуална винаги. Отново става въпрос за отношенията при управляващите, депутати, министри, как се назначават хората, какви така взаимоотношения и зависимости имат помежду си управляващите и, разбира се, малко любов. Колко... Без нея не може. Разбира се. Колко души ще се включат в пиесата? Ами като цяло, общо сме 26. От малки до големи, като включваме и суфльорите, и озвучителя, и мен, разбира се. Сме 26 души. Този път сме най-много. Кога ще бъде представлението? На 30 в петък от 19 часа продаваме благотворителни пропуски по 5 лева, които се продават тук при мен в библиотеката и в магазина срещу Земеделската гимназия, като след 18 часа в самия ден на представлението ще бъдат продавани и пред културния дом на входа. Тази година 7 души ще отпаднат от актьорския състав на самодейния театър. Това са учениците, които тази година са завършили училище и им предстои да продължат обучението си в университет. Именно поради тази причина има нови свободни места, които трябва да бъдат запълнени. Имаме вече 3... Те вече не са деца, но ние си ги наричаме деца. Трима души, с които сме разговаряли, които имат желание да дойдат при нас. Разбира се, ако има и други желаещи, ще приемем. А надявам се и хора на малко по-голяма възраст да решат да идват, защото доста трудно е да правиш пиеса, в която ролите са за възрастни хора и да я правиш с младежи, които... Жизненият опит не им достига, за да могат да... Много повече е работата, за да могат да изиграят ролите. Така че се надявам да има и такива, и като мен дори, които да дойдат и да желаят да играят в театъра. Всеки може да се запише. Просто да има желание и време, разбира се. Защото и това е важно. Подготовката за пиесата «Новото пристанище» е отнела на самодейния театър около 4 месеца. Вълнението около предстоящото представление е голямо, казва още ръководителят Ваня Собашева и е сигурна, че и тази пиеса ще постигне голям успех и ще бъде харесана от обществеността в Сандански. По време на представлението ще има поставена кутия за събиране на дарения за община Берковица. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.